Здравейте, с новините по света у нас. Първата имунизация с ваксината на Модерна ще бъде направена в болница Майчин дом в София днес. Пратка от ваксините на Модерна с 2400 дози пристигна вчера у нас. Всички дози ще бъдат разпределени в София. До края на месеца се очакват още 4000. У нас до сега са се вакцинирали 17 038 души. Всички те са от първи етап на вакцинационния план, който обхваща медицински работници, фармацевти, стоматолози. Над 240 000 души са тези, които могат да се имунизират на този етап. В момента се подготвят списъците за втората фаза, която е насочена към социални работници, хората в домовете за възрастни и учителите. А преди да бъде поставена ваксина срещу COVID, е добре да се направи тест, който да установи дали човек има антитела. Това обясни в студиото на Денят започва доктор Ирена Иванова от столичната болница Иван Рилски. Тя каза, че има нов тест за измерване на имунитета срещу коронавирус, който показва и количеството антитела в организма. Преди вакциниране е желателно да се направи измерване за антитела, като спокойно може да се използва и полуколичествения, тъй като знаем, че има и безсимптомно протичащи състояния. И ние вече имаме такива случаи, при които преди поставяне на ваксина се оказва, че човек се изненадва, че има антитела. Новият метод можем да използваме, за да видим как организма е успял да синтезира антитела, да се защити. През последното денонощие са вакцинирани още 1258 души. Данните на един информационен портал показват, че новите случаи на коронавирус в страната са 535 при направени 7570 теста. Това означава, че положителните проби са 7% от всички изследвани. С PCR са установени 341 от инфектираните, а 194 с бърз антигенен тест. Намалява броят на пациентите, които се лекуват в болница. Те са 3680. Излекуваните са 3094, а 70 души са починали. И към новините отвъд океана, където Доналд Тръмп стана първият президент в американската история, подложен на процедура по импичмент два пъти. С 232 гласа за и 197 против, Камарата на представителите в Конгреса подкрепи инициативата по импичмент. Тръмп е обвинен в подстрекаване към метеж по време на събитията в Капитолия миналата сряда. Тогава негови привърженици нахлуха в сградата на Конгреса, а по време на сблъсъците загинаха петима души. Започването на процедура по отстраняване от длъжност на президента беше подкрепено и от 10 негови съпартийци. По време на импичмента през 2019 нито един републиканец не гласува за. Председателката на Долната камара Нанси Пелоси подписа обвинителния акт и заяви, че Доналд Тръмп е опасен за страната и трябва да бъде отстранен от поста си. Не е известно кога документът ще бъде внесен в Сената. Оттам обаче заявиха, че дори да получат обвинителния акт, няма да започнат процес срещу Тръмп преди Джо Байден да встъпи в длъжност на 20 януари. Междувременно в профила на Белия дом беше публикувано обращение на Доналд Тръмп, в което той призовава всички американци да се въздържат от насилие и нарушаване на закона. Аквариумът Инбурса в Мексико Сити представи своя най-нов обитател. Това е пингвинчето Алекс, което е първото родено в страната. Малкият пингвин тежи 1 кг и 600 грама, но вече смело се включва в игрите на останалите. А макар и цялото семейство пингвини да са на хиляди километри от естествената си среда, те се чувстват повече от комфортно в изкуствено създаден леден дом. Така се разделяме. Още информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Колко студено ще остане в нашата страна, ще разберем сега от Павлета Тързийска. Здравей! Добро утро! Днес все още положителни температури следобедни в по-голямата част от страната между 0 и 5 градуса, но към края на седмицата вече и дневните температури ще са отрицателни. Подробностите следват сега.